кадър от 23 до 26. Дубъл 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Какво? Чай, че наистина се забляк. Защото ти гледах задни, гей. А то между другото, знаеш на колко изправно мириш това и аз се представям, че мириш на гадно. Дубъл 2. Тия прашки според мен са мой размер. Пойдорески. Дубъл 3. Правя нещо много важно. Sexy for your party, too sexy for your party. The way I'm disco dancing, I'm a. Fine. Коя е вратата? Некой вътрешна ли? Дубъл 2. Търсите най-модерното, търсите най-новото, търсите най-актуалното. Купете си потник Велко. Потник Велко, скоро на пазара. Oui, je pourrais un long pendant le reçu, le pardon, le second point. On a parfois le appartement. Да, искам да се оплача от кетеринга на тази продукция. Ето, за това става въпрос. Е, с това ни хранят по цял ден. Ама не, не го му малко е то. Малко е too much, май. Да. Нищо. Добре, готови ли сме? Не, трябва да вържим рамката, няма да си лъжиш. Сега така! Айде! Да. И може нещо с устата, разбира се. Няма да има и някакво в лицето. Боша, ба! Пляскай го, пляскай го! Чакай, бе! Антоне! О, мале, не! Ей, давай, пляскай! Ох, мале!